Изяжте ги тези банани. Вместо тях използвайте това. Съвсем истински ги спасих от ръцете на мъжа ми, който се засили да ги хвърля. Абсолютна грехота е да ги изхвърлите, при условие, че може да създадете нещо изключително вкусно. Намачкате ги с една вилица, много лесно става това при озрелите банани. Няма да имате нужда от нищо специално, освен от една купа и бъркалка. Както виждате, преместихме намачканите банани в една купа, добавихме 2 яйца, разбъркваме леко с вилицата и слагаме вътре 150 грама еритритол. Еритритолът е заместител на захарта, не вдига кръвната захар и почти няма калории. Разбира се, може да използвате и бяла или пък кафява захар. Сигурно забелязахте, че добавихме и олио, 110 мл. Изстискаме и около 90-100 мл портокалов сок. Плюс-минус 10-15 мл не са от значение. Изсипваме сока към сместа. Към него добавяме и чайна лъжица сода бикарбонат, вижте как се пени, една лъжичка ванилия и щипка сол. Добавяме и канела, стига да я обичате. Спокойно може да я пропуснете, ако не харесвате вкусът на канела в десертите. Добавяме 240 грама брашно и отново просто всичко разбъркваме. Въпреки че десертът се води без добавена захар, аз добавих и шепа шоколадови капки. Все пак трябваше да компенсирам този стрес, който причиних на мъжа ми, след като му взех от ръцете черните банани, който се е засилил да хвърля на буклука. Намажете много хубаво формата за кек с масло, а после поресете с брашно. Така кексът много лесно ще излезне от формата, дори да е с по-сложни извивки, след като изстине добре. Понеже този кекс е по-влажен след изпичането, не бързате да преобръщате формата, иначе рискувате кекса да ви се разчупи и да се изсипе на парчета. Времето за печене е 55-60 минути на 170 градуса. Видяхте ли какво направихме от тези 2 черни банана, които за малко да отидат в кофата? Кексът остава сочен и мек 3-4 дни. Много дръжте под капак на стайна температура. Все пак жълтите банани са по-фотогенични, затова ги оставих за обща снимка.